И общо взето доволен съм от динамиката, с която играхме, от движението на топката също съм доволен. През първата част имахме проблеми с завършващ удар, не можахме да завършим по най-добрия начин. Също така беше въпрос на това, кога ще отбележим гола, минимум два гола. Беше ясно първи и втори гол паднали, че противника ще се отвори и тогава възможността за гола ще бъде по-голяма. Общо взето успяхме да държим ритъм, направихме една добра така сериозна подготовка за матча с ПАОК. Също така видях неща, които трябва да коригираме, за да можем да подобрим нивото си. ПАОК няма да бъдат на нивото на Спартак Варна, така че ние имаме къде да се подобряваме също. БНТ. Агресивният стил на Левски ли направи така, че Спартак да гротне буквално физически последните минути и да допусне още толкова много? Вижте, Спартак хвърли доста усилия, особено през първото поне играха изключително компактно, с много енергия, с много желание, бориха се момчетата, за да не допуснат гол, ние не можахме да реализираме, даже изглеждаха доста по-добре, отколкото изглеждаха първия матч. Нали? На оглед и на стадиона, и атмосферата, така че те заслужават така нужното уважение, просто накрая вече са толкова усилия, като падне втори гол, да напускат и силите. Така че нормално е нашите играчи да успеят да резят. Хубавото също е, че не всеки не се вкарват голове, ние имаме нужда от голове, всеки отбор има нужда от голове, така че за нас това беше един добър матч. България днес. Видяхме Хосе Кордоба на нов пост за него, непривичен. Как се справите? И още взето на добро ниво сега. Нямахме някакви проблеми, но на моменти губеше така неспецифични за него единоборства, които трябва да ги подобри, но като с оглед на това, че не е играл до сега ляв защитник, много може се да го използваме, мисля, ще се справи на добро ниво. Други въпроси, колеги? Дари Брадио. Да, футболисти дебютираха официално и Петрис и Нейто на удар, доволни сте, все пак че бяха да усетят от атмосферата? И Петрис вече тренира 2-3 дена, има някаква така постижение в работата, защото очаквах да видя какво кондиционно състояние ще бъде. Мисля, че е горе-долу добро кондиционно състояние. Олдън все още трябва да работи много като кондиция, за да подобри нещата, но я съм доволен от двамата, въпреки краткия период на престой в клуба. Така че и двамата са в прилично състояние. Кресни труд. В последните дни се появиха информации за интерес или оферти към Кордоба и към Лотън. Това така ли е и Левски готов е да се раздели двама основни футболисти на старта на сезона преди финансовата сезона? Значи, ако офертите са така значително, ако офертите са значително така добри за нашия клуб, ние естествено, че сме готови, ако това ще така оправи финансовото положение на клуба, но на този етап нямаме намерение да се разделяме с никой играч. Казах, има една минимална разлика между зимата, когато казах, че няма един лев оферта в клуба и сега имаме вече две поне официални оферти за наши двама играчи, но не е тези, които са пишат и специално за Лотън, няма никакво предложение. Но имаме някакъв напредък, ако успеем да придържим тези играчи още година, година и половина, вече цените им ще бъдат всичко по две. Така че според финансите и нуждите ще работим и с продажбата на играчи. Така беше и в първия ми престой. През първата година, помня, че трудно продавахме играчи по за 500-600 хиляди долара, тогава може би бяха и някой ден. След година и половина работа или две, когато и отбора стана стабилен, когато отбора заиграе стабилно, постоянно държи ниво година, година и половина, вече цените стават около 1,5 милиона, както знаехте и цената на Ричард и на Валери Домовчински беше 2 милиона. Така че сега започваме от стъпалото, което почнахме преди, но пак казвам, с оглед на това, че на декември, януари имахме оферти за 0 лева, вече сме така над 6 цифрени суми можем да съберем в евро, ако решим да продаваме, но все още ще придържаме. Играчите трябва да получат за тях нужната цена, която ние преценим, не която другите. Но ако се наложи, казах, готов съм всичко в името на Левски и всичко. Ако трябва, ще играем и с юноши. Други въпроси, колеги? Дари Краде. Един такъв въпрос след 5 на 0, какво не ви хареса днес? Не ми хареса, че можехме да завършим много по-добре първото време атаките. Иначе ми харесва, че винаги в последните минути, когато вече навлиза крайната фаза, трябва да се включат играчите с достатъчно динамика и така се и включиха на младите ни играчи особено. Изключително млади играчи играха и през първото, имаше доста млади по на 20 години, в защитата имахме двама човека в средата на терена също напреде. Така че изключително млади играчи играха с нужния хъс и динамика, но трябва по-добре да завършваме
да завършата фаза или последния удар. Там може би ще се подобрим още повече, когато оздравее Ивелин Попов и набере нужната форма, ще имаме още едно решение в завършата фаза. В портал? Господин Стоянов, запазих ли го някой тос за мача? Не. Исках да направим сериозен матч с добра динамика. Това е най-добрата подготовка и тренировка за матча с ПАОК. Напротив, ни жалихме сили и играхме на максимума от възможност. Така ще подобрим физическото състояние, според мен.